Ćemo, kazna brajsenske kosme, daj tko napravo prez bukvuka. Brez, um. To ono, na balkonu je besmrtan. Ne, točno. Ja sam baćem prit vaš napraviti ka. BUM! Gledaj, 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 aj! Ču vlezak me tukaj? Ne. Skak do matite. To je besmrtno. To je besmrtno. I sada se vršta je teško za domati u trekata. BUM! Те с отляво са спрели да брулят кейси. Ще се лети. Ще се лети. Здравейте, приятели, и добре дошли в следващия епизод на GTA 5. Тук сме двамата скамази, отново с господин скамаз AK Fice. Започваме следващия епизод. Сега той ми подготвя някаква изненада и за целта страх ще започна. Екич, стигни с телефона. Звънете. Я. Спешно трябва да излезеш през задния вход на апартамента си, AK гаража. Добре. Подготвил съм нещо. Ехе, получих 2000 долара за добро поведение. Мерси. Е, това е. Легитимно. Йоп, когато си добър скамаз, аз съм точно при гаража и трябва да ти покажа нещо. Подготвил съм нещо. Да видим какво си подготвил. Излизам, сега съм с каска за всеки случай, да не ми гръмнеш нещо в главата. Добре, чакай. Отзад, нали? Да, отзад. Ела, да. При гараж, където? Да, да. Чекай, че се обърках аз. Да, отзад. Точно, насам идваш. Да видим. Чакай малко, ела сега. Зави. Не кеч. Да. Пст, да. Пст, обърни се. Ето ме. Да, здрасти. Здрасти. Трябва да ти покажа нещо. Трябва да ти покажа нещо, което просто не е завярване. Ела с мен. Идвам. Ела да видим. В тази тъмна алея. Да ти покажа чудовището на чудовищата. Чудовището на чудовищата. Какъв то багера? Ами, боя се, че не е само багер. Боя се, че не е само багер, Никич. Виж какво скамазих. Какъв е то тир, бе? Добре, това е... Това е просто, не знам. Та, нека започнем с малко предистория. Аз предам да се качваш направо и да го подкараме това нещо. Я да видя, че искам да го подкарам. Давай, подкарай го. Та. Това е тази тирня, това е танк. Направо повече от танк е, човек. Това е просто next level. И върви, бе? Върви, определено върви. Може да си го вкараш в гаража? Опитах се, не става. Ще бъде прекалено хубаво, ако можеше. Но нека започнем с малко предистория. Та, преди малко, докато те чаках, влязох в едно лоби, което беше почти изцяло пълно. И изведнъж всички лефнаха. Не знам каква стана. Всички хора от лобито излязоха. И трябва да се разхождам и изведнъж мечка. Именно ето този тир. Това не е тир, човек. Това виж, има уръдия отгоре. Има някакъв инсърджент, нещо. И минава от всякъде. Това бронирано ли предполагам? Мхм, предполагам е бронирано. Отпред да разнасяме коли. Буквално. Я. Да разпробваме да направим едно това. Я загреби някоя кола. Айде и тоа. Що е? Ние буквално го преместихме. Аз съм. Дай, мири ван. Вей. Вана буквално го направихме на кифте. И това е то. Добре. Та, аз ти предавам това нещо да бъде нашият скамаз мобил. Временен скамаз мобил. Между другото, знаеш какво е интересно ми е, дали може да гътнем бензиностанцията. Добре, да отиваме. Искаш да пробвам? Ама да не замине с камаз мобила. Да, точно. Най-вероятно ще замине с камаз мобила. Това е цистерна май, също време. Да. Обаче виж как не завива. Както прецениш. Ако искаш, пробвай. Do it for the vine. Давай. Не ще. Do it for deal. Do it for the скамаз. Човек! Това е... Това е тежко бронирано. Ле-ле-ле-ле-ле-ле, просто. А може ще стреляш с тия оръжията отгоре? Да, да пробваме. Аз предавам сега. Чекай само. Трябва да натисна H предполагам, за да се кача горе в теорията. Ноуп, не става. Следователно не може. Това е то, човек. Майко мила. Какво видявате? Това е нещо като парзалка, само че не е точно. Оп, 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 оп. Да, нека погледнем това нещо, защото преди малко в тъмното не можахме да го разгледаме как се трябва. Да, тук има малко боя. Мале, мале, мале. Боя, да.
Боя е това. Боя е? Това е една гигантска штоенговица. Штоенкнята е истинска. Обаче това, което всъщност трябва да видим е, че това е един мобил, който го няма никъде. Йоп. Не може да се купи. Не знаем, мистериозно се е появил някакси. Мистериозно се появи и аз си го изкамазих тежко. Да. Виж, тук даже има елементи от влак, какво подявате? Тук виждам някакви тежки ресиори. Даже с аз виждам какво са направили. Виж, е това тук е края, е тук виж и крайницата. Е някаква джипка пикап. Да. Чиято предица е горе третата кабина, виждаш? Да, не, те са няколко джипки според мен, защото виж, тук виждаме една такава. После горе е една отзад. И това тук е някаква цистерна сякаш. Е някаква ламарина тук. Да, ламарината. Тежко бакър. Гангстери. Има тук гангстери, има там. Да изкърти малко гангстери. Добре, добре. Това звучи добре. Добре, нека намерим гангстери. Опа, изная лампа. А, че малко, аз забравя с какво сме. Дай тук направо през буклука. Лум. А то това изглежда, щом... О, това е безсмъртният стълб, ако не се сещаш. Да. Безсмъртният стълб. Минахме през бензиностанция, нямаше проблем, така че някакви стълбове. Да, между другото. Та, мисля, че някъде тук трябва да има скамазни работи. Опа. Я чакай да видя кабината как се вижда. О, what? А, гангстерите дойдоха. Те се видиха при нас, човек. Като видях толкова ламърна, си казах, ам... Дай да по-скамазам малко и ние. Аз ги газах директно, човек. То на балкона е безсмъртен. Не е точно. Вече не. Йоп. Тежко преплеснахме всички гангстери майни. А сама си стреляме с острите оръжия, не сме с оръжията от това. Да. Странно, не мога да си ползва те оръжия, които са там. Йоп. Като си скамази от сега. Добре. Върни, влезахме в тежкото гето. Тежкото гето е това в момента и ако спомнеш, ето на онази бензиностанция, ето там отсреща, ние имахме проблеми с гангстерионета преди. Спомнеш ли си? Искаш да отидем и да ги навестим отново. Аз обаче преди това ще направя така. Бум! Никакъв проблем за нашия скъмос мобил. Никакъв проблем за нашия скъмос мобил. Той е Exposed Proof. Да. Та, нека намерим къде са тези гангстерионета. Та, ти мисля, че са гангстери, това ги малко да ги поразпуцам. За дайм. А, така. О, виж, гори едната гума, ние сме Ghost Rider-и. Да, what? Обаче... Няма проблеми, гори обаче. Гори и не изгаря. Аз не виждам никъде гангстери, между другото. Еми, аз ти предлагам тук просто да видим колко звезди ще трябва, за да ни свалят от скома сме бил. Да. Това ми да направим един... социален експеримент. Йоп. Само че аз не знам колко муниция имам. Имаме предостатъчно. И ще стигнат. О, тук ти избих тежко. О, виж. Обаче ето ги гангстерионата тези тук. С мотора. Ой, папа, айде. Ще те слея с мотора, направихте на тежка кайма. Тежка каймица, човек. Обаче аз имам демидж все пак от някъде. Да, и аз между другото не знам. Къде е това, но поемаме си демидж. Е, 4 звезди. Айде. Свърши ми кръвтачката, минах на пиштак. И в пиштака има хляб. Дъп. Ей, аз почти съм сега шоу. Полицай, да приключи. Виж колко полицай идват. Човек, какво става тук? Аз трябва да направим те патрулки така на тежки кайме. Давай с тировицата. Да минаваме тир с камаз мобил. Йоп. О, хеликоптери. Да, ако ще се заеме с хеликоптерите. О, видя ли тази патрулка? Майко ми да направих една хеджбек, човек. Много тежко влизаме. Това е то. Няма милост. Чакам военните вече. Йоп. Като даже каза военни, си... знаеш какво? Защо пък да не навестим военната база? Давай, с кема се убива ваша военната база. Ще направим кратка рекламна пауза, за да стигнем до там. О, гледай. Ай! Ще влезахме тук? Не. Ще отбихме тук? Фак! Без да искам. Не искаш да сгадиш ламбото ли? Исках доматите. Чекай, даваме на заден. Това е безсмъртно, бе. Това е безсмъртно. Мале, леле. Айде, набери.
дери. И сега се връщаме тежко за домати от реката. Бум! Ето го автобуса. Бум! Те как се държат, бе? Всичко там брони врати и скварча, но не и те. Айде те. Бум. Ой. Е, там е ти, не бе, от... Стейнлес стил. Те са страни. Те са отляво са спрели да брулят кейси. Но в момента се намираме буквално на 2 минути от базата. И отиваме да преплескаме господата. И да вземем по един танк. Или изтребител. А. Да, за гараж. Да, да, бе. Да скамазим тежко. Да скамаш. С този автовлак. Между другото, това е прилича на тези автовлакове, които са в Австралия. Нещо ми кажете ли, бе? Ти ли, бе? Айде, отваряй. Айде, отваряй. Айде, не може. Що не може да отвори? Не, май ще трябва от някакъв друг път да влезе. Ама вижте, на тях не отварят. Отварете да минем. Ще се лети. Ще се лети. Ще се лети. О! Не стана, не стана. Човек. Тежко ми се стана. Трябва да засилим още сякаш. Втори дубъл. Засилваме. Штоинг. Штоинг. Ой, почти. Другия път. Третия път го правим. Та, развали се малко нашата... Отиде скамазията. Скамазия, нашия скамаз мобил. What? Как се преби там? Прибих се тежко. Кичи се върху камиона и оттам скучни ето тук, където съм аз. Та... Штоинг? Нещо. Давай, пробай се. Я съм жал да направя първия път. Обаче... Развали се нашия скамаз мобил, но нямаме страхотна идея. Каква ще е тя? По някаква причина полицейшените, по-точно военните, не ни гонят. И смятаме да се възползваме от това. Сега, давай, скачай тук. Трябва с спейс да тръгнеш. С спейс да тръгнеш? Да, малко паркур, малко трудно. Виж бе, е бър. Така. От камиона, идваше и тук. Ой! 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 Малко е така с контрол, наместваш се, натискаш спейс после е тук. What? И? И... скамазия. Душия. Ще се видим вътре. Е, 3 минути по-късно успяхме да се изкачим на колоната. Йоп. И е време да скамазим. Базейшена. Давай, води. Води напред. Всеки ден влизам от тука. Спид лиме 25, да. Дай да го спазваме. Ние сме тежки спринтьори. Абсолютно. Сега ще ви демонстрираме военната база на GTA 5. Йоп! Ще изкамазим тежко. Оп, 4 звезди изведнъж, отволе. What? What? Тежко ни засекоха. До сега никой... Чакай, аз ще пробвам да се... Давай на лестърнята. Давай на лестърнята, бържи. Бързо, че идват. Айде, лестървица. Ево. Дали ще проработи тук? Не ми се обажда. Скамаз някъде долен. Дига. Давай. От само. А на Вейнебъл ми дава. Да, лад. Никич, идват. Бързо е лана сам. Аз нямам патрони. И аз, следвай ме. Трябва да намерим хеликоптери. Трябва да намерим нещо, някаква военна техника да скамазим. Мале, идват, идват. И да бягаме. Да, да, да. Е, тежък хедшот ми набиха. Много what? Тежък. Кога успяха, лад? С снайпер нещо, не знам. И съм тежко извън базата. Чакай, аз там ман търся. Да фак, защо няма хеликоптерейшени, нищо? Нищо нямаше, да. Няма и танкерейшени, така. What? Добре, аз продължавам все пак да обикалям. Ой. Ой, виждам ги те скамази. Ой! Изведнъж ме погнаха. А, ето го! Изтребителя. Айде, взимам го, взимам го. Да, ще ги ретнем след това. Давай. Почти съм до него. Айде. Фърчикоптел за мен. Ето го, бе. Ой, заключене. А, успях, успях. Намерих му дистанционното. Айде, издигай се. Издигай се. О, човек летя! Айде! Знаеш колко изтребители има? What?
Ти лука да ме вземеш, да ме заведеш, аз да си взема след това. Да. А гоната и да полицата? Да, 4 звезди. Е, сега ще ми избягам и се връщам за теб. О! Изгасна! Бързо! Ела при мене! Бързо! Тичам. Бързо, прави да се хичи! Взехме изтребителнята. Трябва му подаваш газ, защото гасни когато е студен. Нещо не са направили газовото както трябва. Качвай се на крилото. Бързо на крилото! А, убиха ме, човек. Да, бе. Да. Никич! Мисля, че току-що си имаме изтребител. Йоп, че само да се кача тук на крилото. Я прой сега да излетиш. Бавничко, полека, да не... Да! На старинска музия. Мисля, че не мога, я да видим. Май едноместен. Да, на едноместен не прилича. Ооо, бачиш кърпечките. Ой! Само не става спрат. Успя да скачиш? Чакай, да. Я, ама бавно трябва да излеташ. Как се лети? Натискаш бавно ускорение. Ой! И в един момент си отделяш, така ли? Дап. Я, дай да видим сега. О-хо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 ! What? Какво се е случило тук? Тук ще оплатих на полицаите да ни гонят. И също така сме извън радара. Тоест в момента няма как да ни засекат. И надявам се това да помогне да може да се сникнем, възможно най-бързо, вътре ето тук. И да си откраднем по някаква тежка скамазна военна техника. О, давай, тук виж, че трябва да скочим. Да. И аз така си мисля. Оооо! Не насам! Не на това! Майко ми. Обаче добри спирачки. Да, добри спирачки. Не очаквах да има чак такъв хълм. Да, чекай сега да минем. Майко ми. Да. Скамазията е пълна. Айде ускори, бре. Айде ускори. Айде. Шоинг! Влязнахме. Май влязохме, да. Yes. О, да, влязохме определено. Ой, не ни гони полицията. Да, не ни гонят. Разкажи на военната база. О, човек. Маска се не гони сигурно. Да. Не дей да слизаш. Че да се обаря и да пусна пак да сме off the radar. Как? На кой звъниш? На лестернята. Сега ще опция off the radar. О, не можем. Скамазия. Тук не може. Не можем. Добре. Да се пробвам да влезем ето тук, където е военната техника. Идем какви скамази има ето тук. За първ път съм в военната база, си пробвам се вълнувам. Човек! Къде? Танкня! Къде? Има един танкня. Искаш ли ти някой там вземе самолет, другия с танкня? Давай. Навид съм. Аз съм с танкнята ли? Давай, стварам те до тая танкня. Бързо я взимай. Ох, майка, гледай са. Гледай са. Бързо, айде! Бързо взе. Айде, бързо. Не. Аре бе. Обикалета, фак. Нищо, взимай там, взимай изтребител и издизай направо. Аз след това ще дойда, аз се присъединя с полицията. Влизам в танка, човек. Влизай в танка и... Айде. Ма внимай, защото пуцат тежко. Те гонат ли те? Не. Мен не ме гонат. Не, честно. Скъмази. Сега ще потяна ли старнята и идвам при теб. Ще видим след кът няма. Майко ми, подгоняха ме. Тежко. Добре, аз почвам да възривявам тук военни. Бум! Добре. Добре, скъмази, че тя войница, аз ще се присъединим към него, само да намеря пут от където да влезна. Бум! Ой, има някакъв военен хеликоптер, човек. Бум! Обаче, сега ще подкупи аз лестърнята, я да видим сега. О, свалих хеликоптера. Леле. Давай, подкупвай там полицейшените и те чакам тук. Това ще намеря аз. Оф радара ми е чак на 40-ти ранка, още нямам такъв ранк. Нищо. Давай, само другото, което струва 5000. Само то ти трябва по принцип. Пак ще ми звънна. Бум! Тежко взривявам тук джипари и всичко, човек. Ей, това е. Безкрайни муници имам. Нямам го. Нямаш го? Nope. Скамазия. Добре, излизам. Нищо. Излизи ти, аз сега ще заобиколя отгоре. Само че не помня от кой хълм влезнахме, но... Не знам някой от всичките, честно казвам. Сега ще намеря, няма страшно. Засилвам се. Бум. Е, тук някъде. Ето, намерих откъде бях. Идвам я за тежка техника. Жив ли си? Да, жив съм. Чакай, да те ви къде си. Ой. Стой.
колица. Чакай, не трябва да правим така с уредието. Е, сега идвам, идвам. Трябва да внимаваме с уредието, да, да, държи се спокойно. Това е то. Гледам, че се забавляваш. Да, тежка скамазия става тук, човек. Ле. Айде, скачам към безкрая отвъд басовете. Виждам те. О, перфектно. Давай. Много елегантно каста. Къде са техниките? Тук, надясно. Да. Пуцата. Чакай, метал. Прикрий ме, стани тнята. Идвам. Чакай, идвам аз към тебе, ти да ме пазиш. Трябва да ми направиш кордон. Йоп. Айде. Трябва да те екскортирам. Да. Айде. Давай, че ме пръст. Идвай насам. Разстрелвай ги тежко. Аз съм с тебе. Къде са? Ти му сгази къде са. Бързо, аз трябва да взема нещо. Ох, давай, идвай насам. Чай, че ме ми взима демич. Ще вървя така до тебе. Дай, оти тук. О, ти отваряш път. Но това нямам път. Търсим тежки танкни. Айде, още една танкня или нещо. Айде, там има камионец. Бум. Майк. Отваряй си очите на 4 сега за танк. Добре, и изтребител ще свърши работа. И изтребител, да. О! Ой! Дали изтребител? Виж го, той е танк. Майк, другата, видях изтребител. Мисля с него да... О! Някакъв червен при това, взимам го. Давай. Не, а, не червения, не дей, червения е учебен. Не червен. Брониране. Качвам се, този път няма го зрива. Значи с мишката беше, нали така? Да. Това ще прикрием от небето. Чакай малко, и аз имам изтребител. Оно моменто. Чакай, е той изтребител, който е там. Как се летеше? Чакай, как се летеше? Ме... Задържаш. Айде, взривих се! Е, как се взривих? Спомни се. Давай, покривам те тук, чакам те. Ще вземем един танк за теб. Ооо, фарчкоптеле! Бум! И пада като гюле. О, взеха размака, идвам се размака. Айде. Идам пак да те прикривам. Ма аз напълно сега как влезнах пак. Същата скамазна схема. О, даре, ма напълно откъде беше? Готов ли си пред базата ли си? Айде, следващия път, това вече е 8-ми път да влезна в базата, да видим сега. Айде, идвам да те екскортирам. Отново. Ето тук беше хълмнята, да. Той е Росмак, ми ще изкачи това обир без проблем. Трябва обаче елегантно да го изкачим, като не ли път да изкачим като коруцар. Давай, айде. По същото място. Ба светлина година. Штоинг! Давай, продължавай насам. What, полицай? Гръмна ми колата, what the fuck? Какво? Гръмна ми колата. What? Добре, бе, стига, бе, колко пъти съм анлъки, бе. Давай, пак. Yet again. Бум. Бум! Добре, как ми се дриви? В хеликоптерче! Айде! Хеликоптерче ли си с камази? Бум! Ооо, искам... Не, взривих едно. Аз сега изкачвам хълма. Чувам как ги гърмиш, той изнесе подарението аз докато влезна. Да. Така изнесе сигурно 100 коли вече, човек. Давай. Значи... Взривяват ми самолета. Взривява ми се колата. Сега и тази колата се зриви. Хеликоптерето. Изхвърче. Да, но. Аз съм тук да те посрещна. Добре. Сега съм спомогнал. Тая патрулка къде изхвърча, много ме кеф. Сега всичко или нищо. Давай, засили се. Ето, виждам хълма. Аз мили път влезнах, обаче паднах по капак и се зриви. Ей, тъй къде стане. Да, бе. Аре, не са. Към без края и отвъд вас светлина година. Добре, тук съм. О, нещо ми стана на танка. Давай, даже държ заваля. Аре, тая ръсмичка, надявам се и тя да не гърми, защото това е втората ръсмичка, с която ще влизам. Давай, съм точно да там. Видим. Добре, сега съм на хълма. И аз ще екскортирам с моя почти взривен танк. Давай. Готов си, добре. Готов съм. Към без края, юдът! Бум! Айде. Добре, жив съм. Жив е той, жив е. Идвай сега сме. Айде. Тежка е скоротя. Може да се движиш все още. What? От какво направим? Мога. Чакай! Леко. Леко само. Ела с мене. Добре. Сам. Да, спредом сега взимаме по един тежък изтребител и продължаваме нашия... Добре. Искам аз нашата одисея. Добре. Само че аз не мога минам. Чакай, скри се някъде. Не може. Давай, че съм на едно кръв. Давай, пред мене. Харесай с някой изтребител, аз те пазя.
Добре, намерих си. Ай, тук има военен. Къде? Може да убиеш военен, бъдеш трябва. Да, идвам. Давай, ти се насочикаме изтребителя. Аз съм преди изтребителя. Убиде го. Почти. Давай. Качвам се давай, с изтребителнята. Качвай се. Бързо, взривай тази джипка, че ме взриват. Аре, качи се. Добре. Пазете, давай, ти си. Изтребител съм. Давай, продължавай. Штоинг. Аз ти разчитам пътя. Давай. Излитай. Нагоре. Завивам. Не, дигни се мишката. Натисни я по-точно, не знам, ориентирай се. Не знам как беше. Излизам на... Давай, на пистата съм. Вече трябва да можеш да излетиш. Успя ли? Добре, излетях. Найс. С 3000 лета. Добре, лета. Добре, аз взривявам тук танкерионета. Мале, удариха ме с ракета. И ме взривиха тежко. Ой! Ой, не! Не! Ой! Взривли се? Да, майко мио! Почти до... апартамента го стоварих, човек, и това е то. Имаш изтребител почти пред входната врата. Чакай също. И сега ще имаш изтребител пред входната врата. Направо излизай. После ми кишта да не съм добър пилот. Малко трики беше това кацане обаче. Може се вкарам в гаража. Не може да се събере така като гледам. Представя си да може. Скамазия. Че, има ли бибитка? Не, няма бибитка. Е, това е човек. Добре, дай, взимай този изтребител, аз ти имам да си взема един за мен и да правим скамазни работи с двата изтребителя. Никичка е хубаво, тук виж камиона. Това нашия камион, това вълните много карти. Този човек обърна камиона, правиш някакви кълба, излезе и вика: ееее. Да бе. Да. Това е то. О, мен. Дами и господа, в момента имаме скамазна идея. Давай, Никич, засилвай се. Влизаме. Удри! Какво направи човек? Как всеки път се взривяваш? Не трябва да падаш по капак или по... Е, добре, ма как отскачаш без да се взривиш колата? Ой! Не знам. Тук има танк обаче. Газ! Ооо! Бягай! Айде! Пръсна го това. Айде, човек! Ще пробвам да взема този самолет. Давай! Идвам с третия размак, с който ще пробвам да влезна. Давай, аз взех един изтребител. Можеш... Ще да вземеш изтребител? Да, успя да вземем изтребител. Браво, бе. Вече го мастернах това. Ой, излизам. Идвам. Виждам те, Ле. Значи да лета ниско, така ли? Да, ниско. Възможно най-ниско. И сега ще обикалям да те спася. What the fuck? 9 бона баунти има на мен. Давай, трябва да доджваш танковете. Има сигурно 4-5 танка, които постоянно стрелят. Ще я да ме разявят много пъти. Грешката ми беше, че се блъсне в този полицейския хеликоптер. Това не трябва да става. What? Някакъв ме изкучна. Така се фармят пари, пак ти седнаха бонти, човек. Седнаха $1000. Лесни пари. Да. Яко пари изфарих, да? Имам 16 000 вече. Аз само ще кръда готини колина. Човек, аз толкова, като искам, не мога да изфармя. Дами и господа, в момента... Да, първи добъл. В момента имаме скамазната идея. Обаждане с нашия приятел Лестър. И му слагаме една опция. Cops turn blind eye. Штоинг, имаме 3 минути. Важно, Никич, не дей да слизаш от колата. Няма. Колата е безопасна зона. Добре. В момента никой не ни гони. Бе, напазане, аз пугам. Скамази. Йоп. Дай ще им разбим оградата. Айде. Айде, танкчето.
Айде, ето го. Какво става танк? Разгледаме тук какво има. Та, аз ти предлагам да се отдалечим възможно най-много. Аз не виждам танкове между другото, какво става тук? Я, танкове! Ко искаш? Добре, е, да се качвам, ма я го... Чакай. Предлагам ти да намерим някъде по-скамазно място за изтребители. Няма още малко време, имаме 2 минути. Е, тук има един в лео, който няма нито един пред него, нито един човек, мога да го взема. Давай. Ма, чакай, има танки там в далечината. Отиде. Давай, бързо. Взимай го и излитай. Бързо. Ниско трябва да, така ли? Да, ниско трябва да летиш. Това е първият изтребител за днес, в който се качвам. Внимавай само да не се разбиеш, молец. Ще ме ли сташ врави за ти? Давай, аз имам този изтребител. Изобщо не ми обръща внимание. Летя. Давай. Как да влезете в базата с Nick Chafe Ice 101? Така. Айде. И за тях успешно. И аз и за тях успешно. Да, бе. Не ме кони. Is this real life? Внимай само да не се разплокаш. Молец. Няма. Жив съм, бе. Тя сега ще избягам от полицата. Да тисни G. Не си пребелеш колесника. Внимай, защото почва да са колати изтребителя. Ако искаш по-бавно да летиш, просто си остай колесниците. Не чак толкова зле. Чай сега. Добре. Ето ни, избягахме. Човек, е това е. А как да мина на ракети? То си облимен момент. С крола. Не става, сменя ми радията само. И радио ли има това? И радио ли има това? О! Не? О! Виждам те. А ти ли си? Да, това съм аз. Чай, отпреди има някакъв друг изтребител. Него трябва да изгледаме. Искаш? Да го взривим ли? Йоп. Айде. А не, чай, това си ти. Нещо ме, пиш, че ме стреля. Не, това съм аз. Изриви ли го той? Не. Мъчи се да лета. Дай, остави го. Да се обръщаме обратно. Обратно? Да. Към големия Лос Сантос. Аз между другото, знаеш какво предлагам ти да си направим един дед матч за края на този епизод? Ама не без ракет, защото аз имам. А това на телефона, докато карам самолет, няма проблем. Easy pilot skills. Йоп. Давай, казвай кога си готов да си направим един дед матч за финалето на този епизод. Аз съм готов. Айде. Вие само къде си. Оооо! What? С какво уби? С ракета ли? С картешница. Как си да ни стрел? What? Човек, ти ме взриви и аз се взривих в твоите останки. Ле, това беше скамазия, човек. Това беше епик момент. Толкова мъки за това. Не очаквах ми другото толкова бързо да се взривяват, обаче това като му видиш какви снаряди стреля. От тая картечница е просто... И пожарната отива там. Ара да отидем къде са паднали самолетите. Да. Айде да ги потърсим. Взимам едно... Аз карам с пожарната. Ренчер овърче и идвам. Те тук някъде трябва да са паднали. Да, върху някаква сграда. Майка ми е някакъв паднал от една сграда. Захвърли. Ле. Няма ги останки. Скамазията. Аз видях му къде падна, само че... Не беше никъде... Аз къде виждам останки. Близо. Някъде точно е тука. До... Да. Това. Ой! Дай видим къде са. Няма ги. Обиколих. Ето тук наляво. Малко по-напреде. Не ми се стори, че тук паднаха чарковици. Някъде... Тежко умряхме. Да. Тежко се взривихме наистина. Оп. Минява? Ноп. А, ето ги. Къде? Ето тук е. Виж, върни се. А, да, това ли? Моя ли? Да, това е моя. Аз точно така паднах. Моето бебче. Та, от онзи автовлак стигнахме до тези изтребители и сега тук има гангстерионета. Аз мисля, че гангстерионета трябва да ги почнем тежко.
Дай ги видим къде са скамазиите долни. Идваш ли? Да. Аз почвах от майсторите. О, чакай, много са. Дай с помпата резко. До смърт игра. Йоп. Айде. Това му направихме капачките на сол. Йоп. Гангстриманата смотани. Помпата ми не фаща до там, минам на снайперион. Минай на снайперион, аз ги фланкваме и тук отляво. Бум, бум. Тежко приплеснати. Направо Джеймс Бонд ми викат. Чай, тук има един с... Помпарионе. Той е опасен. Ой! Право ги направя, нищо ги правя, разбираш. Чай, ще те пръсне тебе. Това го пръснах. И там на среща има един. Айде, доближи се малко. Айде! Ела. Подай се моето чай, че зад мен има. Поя го този. Има полицейщини между другото, внимавай. Да има. Къде си ти, бе? Скамази отдолу. Аз ги ръшкам. Бум! Майко ми, а той как го разгубих. Истина не е. Мале, направо тук и направих на мусака, разбираш. Аз събирам някакви парички, да. Но то си дават кинти. В интерес на истината, да. Има някакви съндаци. Уеснаха ли те? Уеснаха. Добре, yep. Трябва да довърши твоето дело. Да, ама той аз съм тък, какво смеш, аз родих тук. Терминатор 2018, гледай съм. Идвам. Те се хвърих като труп. Майко, къде е това, бе? Избихме ги, бе? Да. Ето го. Перфект. 8 кила съм направил. Аз съм с 9 и с... Един хедшот. 3 хедшота. Скамазия. Easy skins. Easy skins. Пръснахме. Ой, се останаха полицейшените обаче. Идвам. Пръснаха. Ха, Никич, това не ми харесва. Ноп. Не започва добре. Да. Но дами и господа, това ще бъде всичко от днешния епизод на GTA 5. Надявам се да ви е харесал. Днес се позабавляхме бая с този автовлак, който намерихме в самото начало. С военната база. Всичките работи там. Давай, и аз... Чакай. Ооо! Бум! Да си знаят. Да си знаят. Приплеснете ли? Ето както тази експлозия. Та тежко се взривихме отново, направихме си поредното и ляхо, след това с изтребителите. Но това ще бъде всичко за днешния епизод. Не забравяйте да преплескате лайк бутоните. Искаме да ги взривите, както ние се взривихме преди малко. Също така взривете и балончето на Никича, което ще гледа сега. Штоинк! Штоинк! И не забравяйте да направите също с балончето на Файс и да харесате клипчетата ни. Ще видим отново в следващия епизод. Чао!